съботния ден на 6 юли момичетата от волейболен клуб Пирдоп с треньор Теодор Колев проведоха открита тренировка с волейболните легенди Матей Казийски и Радостин Стойчев. Спортното събитие се проведе в зала Иван Минкин в града и бе подкрепено от медодобивната компания в района в партньорство с община Пирдоп и местния клуб. В публиката сред любителите на волейбола бяха и заместник кметът Милена Мачканова, професор Юлиан Карабиберов, много родители, младежи и деца. От името на волейболния клуб приветствие отправи Елисавета Джурова, която благодари на гостите за продължаващото ползотворно сътрудничество и пожела успех на тренировката. Матей Казийски също изрази своята радост, че за пореден път е в Пирдоп и е щастлив, че тяхната школа може да помогне на спортистките със своите умения, напътствия и опит. Треньорът Теодор Колев сподели, че откритата тренировка ще даде възможност на неговите възпитанички да получат от Казийски и Стойчев ценни практически съвети, с които да подобрят играта си на полето и в срещите, които им предстоят. В продължение на няколко часа момичетата проведоха успешна тренировка с двамата известни наставници, изиграха матч помежду си, а публиката имаше възможност да ги подкрепи, да се снима за спомен, да получи автографи и да проведе разговори с волейболните ни легенди.